Здравейте, казвам се Ясен Цеков, роден съм 2004 година и съм на 16 години. За мен е изключителна радост, че съм част от ЦСКА 1948. Моята позиция е като дясно крило, разбира се, мога да играя по левия фланг. До 14 годишната ми играх в ЦСКА София, до 2016 година. 2017 отидох в Англия за полусезона от 2017-2018. Бях пред подписване в Италия, но заради коронавирус и травма не се осъществи. И сега ми се отдаде възможността да стана част от ЦСКА 1948 и нямаше как да не грабна тази възможност. И всъщност дойдох тук благодарение на главния скаут и моя бивш треньор Атанас Бурносузов, за което наистина много му благодаря за неговата вяра в моите качества и моят потенциал. Тук в ЦСКА 1948 вярвам, че се дава шанс на младите футболисти за реализация на пълния им потенциал, а това се търси изключително много в днешни дни в България и не смятам, че много хора го практикуват и правят. Със сигурност има такива футболисти, от които мога много да науча и да подобря качествата си и да се усъвършенствам. Несъмнено това е младия Георги Русев, подписалия и взет от Италия Стефан Статев. Изключително много се надявам един ден да играя рамо до рамо с тях и да стана част от първия отбор на ЦСКА 1948. Моите лични цели в ЦСКА 1948 са да вървя нагоре по стъпалото, да се градя както като професионален футболист и спортист, така и като личност и като човек. Аз смятам, че отбора може да постигне много. Мисля, че е способен да бъде в топ 3 следващите сезони. Аз лично се надявам да допринеса за това.